И последната номинация е за културен деец 2012 година и тя се печели от господин Тихомир Митев. Първо искам да благодаря на господин Иво Димов за красотата, която той ви поднесе преди 15 минути. Аплодисменти за него. Този гвардейски полк би могъл да бъде осъществен и в друго време, но то се случи сега. Благодаря също и на директорите, които ми оказаха съдействие за това, за да има тази красота, на която всички вие се възхитихте. Аплодисменти за тях. Те знаят кои са. Искам да благодаря на община Димитровград за това, че повече от 10 години застанаха зад гърба на младежкия център, за децата на Галаксико, да ги има, да разнася славата не само на Димитровград, но и на България. Искам да благодаря също на един изключително специален и скъп за мен човек. Това е госпожа Кера Тодорова, която повече от 10 години не спира да работи с цялата си енергия, мощ и хъс за това Димитровград да го има. Не само у нас, но и в чужбина. Госпожо Тодорова, аплодисменти за вас! И не на последно място на всички родители, на всички деца, които вярват, подкрепят всичко това, което ние правиме в името на културата, не само у нас, но и в чужбина. Честит празник, деца! Обичам ви!